То ще ми казва аз да си опичам акъла. Аз съм си достатъчно печен. Да видим всяка е моята златна каляска. О! Изкараме ангелите, човек! Останаха само дяволя. Не очаквах толкова бързо да кача клиент. На къде да карам? Чакай, момче, много бързаш. Ти току-що взе теорията. Продължаваме с практическата част. Сега е практическа част. Какво ще правим? Ще паркирам ли? Искаш да завъртя задницата на 180 градуса да тръгна с бърнаут? Нужда от практика аз нямам. Не сме тук да изкарваш книжка. Ти книжка вече имаш. Тук сме за да се обучиш на тънкостите и стандартите на фирмата. Добре, на къде тръгваме? Отиваме към Гранд Мол. О, толкова коли тук. Знаеш колко сега ще ги изпини за глей малко. Не. Забранено е да се пререждаме. То ще стане утре докато се качи някой, бе. Спокойно, за всеки има работа. Докато чакаме тогава, освен да дъпнем по един в пас. Абсолютно забранено е да се пуши в То само чрез въздух ли може да се диша в тази кола, човек? Я кажи сега, къде са слава помпата? Момчето, пак ли за помпи говориш? Не, аз за така. Аз просто, ако свърши чистия въздух, да създам нов. Добре, що ме така може? Окей. То ще бег всеки път ли ще появява? Здрасти! Чакайте малко, нека аз първо. Добър ден. Накъде, мистър? Борислава блок 405. О, Владифорния, любимото ми. Потегляме. Матко! Колко дължа? Чакай, не закръгляме. Казваме точната сума, доцент. 7,20. Така и така сме във Владиславово. Нека направо да отидем до летището. О, любимите ми клиентчета! Там е парата. Мале, ето какво ги правя. Видя ли чужденец? Си нужда 50 еврака. Не, имаме тарифа и работим по нея. Това е закон. Понякога имаме трансфери и идваме с табелка с името на клиента. Деме стоя като обедно меню пред заведение, така ли? Здравейте, ще ме метнете ли добри? Браво, Матко, дълъг преход. Качвай се. Слез да й помогнеш, винаги помагаме на клиентите с багаж. Заповядайте, мадам. Настанете се удобно, аз ще ви го напъхам в багажника. Всичко наред ли е? Да, всичко е точно. Извинявайте. Дивойко, не искаш ли пътим да спрем да клъбнем по някой друг кебабченце? Знаеш какви хубави скарчки има наляво надясно? Не шиш? Това е забранено, докато сме с клиенти. Може да хапваш в почивката си. Добре. После да отидем да джасни по едно шкембе с много чесън. Айде за вечеря да го хапаш. Какво ще кажеш? Добре се справя, Абе, има какво да пошлайфаме, ама ще свикнеш. Ще свикна, деши да.